Алеко Константинов. Той е български писател, адвокат, общественик и автор на романи като «Бай Ганьо» и «До Чикаго и назад». Развива активна обществена дейност като училищен настоятел и член на различни комитети и дружества, свързани с образование, индустрия и изкуства. По негова инициатива се създава първото туристическо дружество в България, а началото на организирания туризъм се поставя с изкачването на Черни връх. Константинов пътува из Европа и Близкия изток, като пише за живота и обичаите на различни народи. Тези творби му придобиват популярност и го утвърждават като водещ български пътешественик и писател. Известен е със своя хумористичен стил и способността си да сатиризира различни аспекти на социалния и политически живот. Романът му «Бай Ганьо» е символ на националната самоидентификация и реален исторически трагикомизъм. Влиянието на Константинов върху българската литература и култура е дълготрайно и продължава да вдъхновява читателите.